Най-много на този свят, повече от китайците, били мераклиите. Но според мене повече са ентусиастите. И добре, че ги има тези ентусиасти, за да го има и ансамбъл Хорол, за да можем да радваме всички, които са в Чикаго. С много любов към танците, към това да сме много хора заедно, с много желание, с много работа, може би. Това е един взаимен процес между ръководители и изпълнители. Колкото и голямо желание да имам да направя нещо, ако нямам хората, които идват с огромното желание да научат българските хора и танци, това ще се остане някъде. Важното е, че ние имаме разбирането един друг с хората, с които работим, и бих казала, че това е нещото, което дърпа състава напред. Е прекрасно да се събереш с хора, да се повеселиш и да потанцуваш. Мотивираме чувството, което получавам, когато играя. Смисъл. Чувстваш се жив, чувстваш се щастлив и си определен с много приятели. Българският танц е от хубавите неща, за които се спомняме в България. Тоест, лошите неща ги забравяме. И като има смисъл, по този начин пазим традициите извън България и приближава България към нас. Това, което ни обединява, което ни приобщава един към друг, обогатява и се чувстваш полезен дори далече от България. Родина, приятели, невероятни емоции. Всичко, което е свързано, може би, с детството ми, което съм прекарала в България, го получавам тук и може би за това съм все още тук. Всички деца обичат изявата. Това ми прави впечатление. Те обичат да се изявяват от малки. И така те се класифицират. Едни музика, едни танци, други рисувания и така нататък. И при мен децата, които идват, определено искат да се изявяват. И когато излизат на сцена, аз виждам как те играят с преподигнато настроение, весели, усмихнати. Дори в залата понякога не са така, а на сцената децата греят. Те, бих казала, че дават това, което усещат, много по-вярно, отколкото големите. Вече повече от 20 години излизам на сцена и мога да си призная, че винаги имам тръпка преди да излеза на сцена. Но когато изляза, всичко става различно. Като видиш хората, като видиш цялата публика как те аплодира, лицата грейват, емоцията става върховна. Когато се качат на сцена и усетят контакта с публиката и когато чуят музика, те просто това се лее, и танца, и музика, и стъпки, и движения. Те изпитват удоволствие от това, което правят. И естествено след концерта всички все едно, че са им поникнали криле. Българската музика така да се чувстваш българин. Мисъл, това са ти твоите корени. Няма значение дали си в Америка, дали си в Европа, дали си в Австралия, това са ти корените. И мисъл, малко от малко ме кара да не забравя, че съм българин, да се гордея с това, че съм българин. Никога българският корен няма да бъде загубен, ако има още такива ансамбли, още такива хора, като моите момичета и момчета.